Здравейте всички, които гледате това видео. Аз съм Антон Даников и добре дошли в едно доста, може би не доста, но... Това го обърках толкова много. Не е истина. Добре, както и да е. Здравейте всички, които гледате това видео. Аз съм Антон Даников и добре дошли в едно доста желано от вас видео. Както може би повечето от вас знаят, аз се занимавам с TikTok. От вече може би малко повече от половин година. Ето така изглежда профил ми в TikTok. Към момента на снимане на това видео имам някъде около 109-110 хиляди последователя. Повечето ми последователи в Instagram, повечето ми абонати в YouTube са от TikTok. Между другото, ако случайно поради някаква причина сте намерили канала ми в YouTube и сте попаднали на него извън TikTok и Instagram и за първи път ме виждате тук някъде в YouTube, приятно ми да запознаем, аз съм Антон, занимавам се с TikTok от половин година, като цяло с цялата нещо с социални мрежи. Радвам се, че сте тук, може да тъкнеш subscribe бутона, мисля, че видеята, които качвам, ще ти харесат. Пък, ако не ти хареса след време, винаги можеш да се отабонираш, напълно безплатно е. Така че, освен това, моля за хората, които гледат видеята ми от известно време, моля проверете subscribe бутона, защото YouTube отабонира хората понякога. Е така, на рандом отабонира хората от разни креатори в YouTube. Много често случва на мен лично, затова дори да не сте абонирани, пък и да сте, моля, проверете subscribe бутона. Това помага много, просто защото прекарвам немалко време правейки тези видеа и просто един subscribe и едно харесване на клипа също биха били дълбоко оценени. Та, стига съм бръщолелил разни глупости, нека ви кажа в крайна сметка за какво е днешния клип. Видеята, които правя в TikTok са тип POV. Може би един от най-кринжавите типове видеа, които съществуват. След тези, разбира се, които се правят за малки дечица и... контента на Тинко. Лъв си тигре. Та, много от вас искаха да видят как точно правя своите видеа. Как ги заснемам, как измислям сюжета, какво използвам, за да си снимам видеата, как правя някои неща и така нататък. Днес правя това видео, за да отговоря на абсолютно всички тези въпроси и да ви го покажа. Окей, така, за да ви го покажа обаче, трябва да си преместя камерата по ето този начин, да я взема в ръка. Използвам ето този ring light, който също така използвам за своите YouTube видеа. Ето изглежда доста готино, има си цяла огромна стойка, която тига се доста високо и ми помага да снимам тези видеа, както за YouTube, така и за TikTok. Ето тук на компютъра ми съм си отворил акаунта в TikTok, тъй като си запазвам идеи, които видя от някакви други хора в TikTok. Нещо, което ми дава някаква идея, нещо, което ме вдъхновява по някакъв начин да направя нещо подобно. Си го запазвам и после го гледам на компютъра ми, докато снимам. Така че, какво правя всъщност? Сега, в момента, в акаунта си имам една поредица за бодигард. За бодигарда на шефа на мафията, на сина, на дъщерката, на брата, на сестрата, на бодигарда. Така че, ще снимам видео от тази поредица. На телефона ми, в Notes приложението, имам записани по някакъв, като се сетя нещо. Си записвам разни неща и идеи, нали, за видеа, така че трябва да видя. Да, тук имам две, сега ще ви покажа как правя едното, ако отнема много време ще ви... няма да ви покажам второто, защото общо взето процесът е един и същ. Та всъщност какво ми трябва за видеото с бодигарда? Трябва ми маската ми, която слагам във всяко видео, това е задължително. Трябва ми статива ми, трябва ми ето този огромен статив, който слагаме тук, го праскам в средата на стаята. Значи, какво правя в случая? Този стол трябва да го преместа. И взимам си моя хубав LED ring. Последната част, която снимах за бодигарда, беше как тая маската, която охранява той, го повиква, нали, той влиза от тук през вратата и тя беше паднала и се порязала, нещо от този сорт. Махнаха ми звука заради копирайт, съжалявам. Обаче, този път има твист, защото маската пак го вика и той пак прави е така. Но този път тя е... Кво ще е? Оле, не знам какво ще я правя тася. Тя ще го викне... Добре! Измислих го! Маската ще го викне, обаче ми стана супер топ, чай трябва да се обърка из панталони. Много ми е топ. Що са на възел? Добре, на възел са, но някак ще успея да ги обуя. Той влиза. Обаче тя е гола.
и го помолва да му подаде хавлия. Хавлия. Защото нашото момче бодигарда е възпитан и той влиза, вижда какво се случва и поглежда настрани. И тя ще му каже, няма проблем, може да погледнеш. И той бавно ще погледне. След което тя ще го помоля да му даде хавлията. Моля те, дай ми хавлията. И той я дава. И това е. 20-тина секунди, може би, не знам. Така, но първо, трябва да си сложа лещата. Окей, хора, здравейте, сега ще си слагам лещата. По принцип е важно да си миете огледалата, но аз не го правя, защото съм готин. Така че, важно е да си миете ръцете. Ще си бъркате в очите. Хубаво е ръцете да са чисти, като си бъркате в очите. Имам попка. И това не ми харесва. Да, окей, така. След като си измиете ръцете, си взимам лещата. Какво правим с тази леща? Слагам си я в окото. Аз я слагам в дясното око. Окей, готово. Е, да вижте колко готно ми изглежда с очите така. И не знам, просто придава на героя някакси много такъв badass vibe. Така, какво правим сега? И сега взимам си ring light-а. Аз. Реално каква е идеята на ring light-а? Ring light-а е една такава директна студена светлина, която ще озари моето полупрекрасно лице. И особено когато съм с лещата, придава много готина визия. Ето, вие сами видяхте как, като съм с лещата и като съм пред ринга, и виждате ли как в очите ми вътре си получават едни хубави кръгчета, и вижте колко яко ми изглежда очите така. Ще се изглежда супер яко. Какво правя на телефона ми? Ето, тук сега съм пуснал скрин. Ето, пуснал съм скрин рекординг, сега тук мога да видите. Ползвам V1 филтъра. Преди това обаче трябва да си направя кадъра. За целта трябва да си спра, по принцип си загасям всички топли светлини в стаята. Общо взето е това. Сега трябва да си и зумвам. Важно е да зумнеш. Защото когато зумвам и го зумвам да е горе-долу някъде. Опа. Нещо е такова, може би. Окей, супер! Така, готови сме. Значи сега трябва само да си заснема видеото. Междувременно, докато си разплитам синджирчето, хора, абонирайте се за канала ми и ме последвайте в Instagram. Е, това е Instagram ми, Антон Деников. Вече го знаете. Отивайте, там понякога качвам готни снимчици. Какво правя на телефона? Слагам го на 60 секунди. Саунда е 21 секунди, така че може би ще снимам някъде. Може би снимам някъде около 18. Пак ми махнаха звука заради копирайт. И общо взето е това, не е нищо сложно. Я видим как станало това. Окей, не ми харесва особено. Общо взето тук сега идеята е просто да го направя до момента, в който ще ми хареса. И това може да отнеме бая време. Може да го повторя 10 пъти, може да го повторя само още 2 пъти. Може следващия път, като го направя, да стане супер якото. И тук просто въпросът е да се опитва отново и отново. Тук казвам, че това ми харесва, ама копирайт. Ето вижте какво имаме. Не знам, мисля, че ще стане готино. Снимах това нещо. Мога да затворя най-накрая. И мога да се върнем на бюрото. Сега е време да си сложа текста. Така, казах ви, че използвам втори филтър, след като си снимам видеото. Ето тук горе в дясно, в Filters, използвам S10. Някъде на около 30-тина. Вече го променям в зависимост от видеото. Но някъде около 30 го държа, защото пък ако сложа, ако е много, ако е на 100, вече изглежда много зле. Много, в смисъл много си личи. Аз искам да изглежда малко по-естествено. Час 22 е това. Значи за час 23. Правим го е така в червено.
Цъкни плюс. И да, хора, отидете и да ме последвайте в TikTok, защото правя по много такива видеа. Ето тази поредица има 23 части, 22 части. Но сигурно ще направя още. Така че 20 кусур части. И накрая цялата поредица ще я сглоба на едно YouTube видео и ще я кача в YouTube канала ми и ще стане като малък филм. Много се вълнувам за това, много искам да го направя. Така, какво правим сега? Трябва да си сложа текстовете. Окей, видеото ни е общо взето готово. Сега идва така малко по-тегавата част, която е да се таймне цялото нещо. Окей, ами видеото е обжето готово. Сега отиваме на Next и трябва да се напиша кепшена, значи POV. И сега избираме корица на видеото. Трябва да е нещо така, така малко по-грабващо. Ето, е така изглежда супер яко. Пишем Bodyguard-ът. Част 22 ли казах? Ами да! Така си снимам клиповете, конкретно пиловетата, но аз така общото рядко правя други видеа, различни от пиловета. Но ако искате да направя видео, в което показвам как снимам други видеа, които не са пилови, ще се радвам да го направя, само оставете един лайк на клипа и коментирайте отдолу, че искате да го направя и ще го направя. Ами да, хора, това ще е за този клип. Моля, уверете се, че сте цъкнали subscribe бутона. Също така, може да ме последвате в всичките ми социални мрежи, те са долу в описанието. Instagram, Twitter, TikTok. Навсякъде се пише Антон Деников. Последвайте ме също така. Последвайте ме в Twitter. Искам да събера малко повече последователи в Twitter, защото там понякога пиша разни готини неща. Освен това, последвайте ме в Instagram, ако искате да бъдете част от видеята, които правя в YouTube, в които отговарям на някакви въпроси. Ето, примерно направих две части на видеа, в които отговарям на най-често задаваните въпроси, нали, от жените. Те се притесняват да питат момчетата. Да, мога да правя другия такива видеа, мога да правя видеа, които са друга концепция, но искам да правя видеа, в които включвам вас, вие да бъдете част от видеото, по някакъв начин да допринасяте. Затова това ще го правя през Instagram, така че уверете се, че ме следвате там, за да разбирате също така и кога ще качвам видеята си, защото там го обявявам първо, също така го обявявам в Twitter, така че също може да ме последвате там. Това беше за мен на този клип. Чао!